И здравейте хора, аз съм ExtraBG и днес ще играем малко Happy Wheels. И така да продължаваме напред. Да видиме... Ще играем някоя по случайност, да видим дали ще успеем да го минеме. Аз не съм много добър в тази игра. И та нека да започваме. Айде бе, как си играеш? Аз съм забрал как си играе. О, верно бе. Добре. Добре, за какво? Добре, да минаваме. Добре. Ето, има боли, бързо. Добре. Добре. Добре, струшихме си единия крак, което не е много хубаво. Аре бе. И да видим докъде ще успеем да стигнем. Защото аз съм... Какво? Аз съм доста зле на тази игра. Понеже играя изключително малко и не съм изобщо силен. О, не. Мале, дами и господа, казвам ви още от сега фейл тука. Не. Баши, якото дори не успях и да стигна до тях. Смисъл, стигнах и веднага рип пеперони. Добре, този път ще го направя по-бързо, понеже... Не! Мале. Отиде ми горкичкото тяло. Трябва да съм малко по-внимателен. Леко. Бързо. Да не се повтаря едно и също. Ако не успея да мина нивото, естествено ще пусна друго, защото няма смисъл да седиме 10 минути на едно и също ниво. Добре. Давай. Добре. Ето до тук бяхме стигнали последния път, дами и господа. Да видим сега дали ще успеем да го минем. Не, назад. Не. Какво? О, не, просто това ниво... Ще пробвам още един път да видя докъде ще стигна и дали ще успея да го мина. Ако не, най-вероятно ще пусна някое друго ниво. Добре, бързо. Не! Мале. Добре, ще пробвам последно. И така, да видиме. Също, който не знае, в събота ще има клип на Killzone 3. И така. А на Майнкрафт или днеска по-късно, или утре ще има. Между другото напомням, който не се е абонирал, ако иска да се абонира. Както аз качвам всеки ден клипове. И така. Да минаваме. Добре, моля те. Да видим какво ще направим сега. Какво? Как ни падна гумата? Това възможно ли е изобщо? О, не просто. О, не. Може да се пробвам на нивото малко по-късно. Сега да видим някое друго. Ето, това искам да го видя какво е. О, не, това няма минаване. Просто не знам как да се захвана за въжето. И така ще пробваме. А, не, това е същото. Няма смисъл. Мале, за какво ли изобщо го пуснах? Не. Мале... Добре, да видиме паркур BMX. Колко трудно ще бъде. Мале, скачи. Айде. Направо ни смляха. Да пробваме отново. Добре, що не скача? Какво? Пуснах се. Как се пуснах от колелото, бе? Добре. Не знам защо нещо не ми скача. Добре, това няма минаване, просто това ниво. Ще пробваме някое друго, което най-вероятно ще може да минеме. Добре, да видим какво трябва да се прави тук. Добре, какво трябва да се прави в това ниво изобщо?
Добре, как? Добре, явно това ниво нещо е бъгнато. И няма как да се мине. Да видим ето това. Добре, тук какво трябва да направим? Какъв е той, бе? Ужас. Направо ни направиха... Добре. Добре. Ние сме живи, па той какъвто ще да е там. Видим докъде ще успеем. Малко паркур по покривите сега тук. Не, какво, защо? Не, това. Аз мислех, че трябваше да се кача на този покрив. Добре, как така ще ни... Ужас. Ужас, направо си струшихме краката. Ще пробвам още един път. Име да не успея. Добре. Отново като пълен ретард. Направо... Добре, този път... Да, още от началото направо. Айде бе, как можеш да изтрошиш краката? Последния път скочи от толкова високо и нищо ти нямаше сега скочи от колко малко и си изтроши краката. Не се хванахме за хеликоптера и се разплякахме на земята като червей. Между другото, в коментарите отдолу може да напишете, ако искате още на Happy Wheels и на някоя друга игра. И добре, защо не се хвана? Добре, не знам, първо ще пробвам на някое ниво. Надявам се да мина някое ниво. Добре, кое трябва да избера тук? Добре, ще избера този. What? Ти нямаш време да реагираш тук, бе? Да. Това е тази работа. Това е... Impossible. Ужас. Ще го пробвам с друг герой. С този ще го пробвам. Мале. Еми, дали ще стане с тая бабичката? С нея не ми да, мис Дартака. Yes! Минахме го. Моля те, не умирай. Не. Мале. Поне разбрахме с кой може да минеме. И с другите явно не е предназначено това ниво за тях. Моля те. Добре, и какъв беше смисъл на това? Какъв е този кон, бе? Мале. Добре, това ниво и това няма минаване. Ами да видиме... Ето това какво е. Пак трябва да избираме. Айде ще изберем пак този. И с това ниво ще приключваме клипа на Happy Wheels. Да видиме. Мале, ще се размажеме като пинята направо. Пречувствам го. Мале, как ли не сме паднали до сега? Малко се кръциме пътя. И размазахме се. Но въпреки това успяваме някакси се държиме, да видиме поне какво ще стане. Мале, това не е... Добре, да пробваме. Да, още от началото, като си изтроша крака и направо си знам, че по-хубаво започна. Си изтроша краката, бе. Ненормалник такъв. Да, и втори. Айде, струши си сега и главата и евелата ти викам. Добре, поне си дръж ръцете, ако не е нещо друго. И сега времето... Не така. Така трябва да паднеме, за да не стане това. Но явно това не е за този герой, затова ще избера ето този герой. Защото очевидно е за него, защото с колелото мога да правим ето това. Да се чекнем по стълбите. И да пробваме за последен път в този клип. Не, няма да е за последен път. Няма да спра клипа как не мога да мина едно ниво. Не.
Ама какво е тази работа? Това няма спирачки. Това няма минаване. Какви са тези нива? Кой болен мозък ги е измислял? Не. ОМГ! Как мога да се мине това изобщо? Аре, стига, каква е тази работа? Да, хора, ще пусна клипа, когато успея, надявам се да успея да стигна долу. И хора, просто няма минаване това ниво, сигурно 10 минути се мъчих на него, просто няма минаване. Един път почти успях, но отново не успях. И като за последно ниво да видим дали не е останало някое. И не, дами и господа, минахме абсолютно. Не сме минали, то не може да се каже. Ами видяхме май всички нива без ето това. Да, май без това. И с това ниво мисля да завърша клипа. Да видим какво е то. Мале. Хайде, моля ти се, бе. Поне едно ниво да минем. Трябва да играя повече на Happy Wheels, за да мога да не съм такъв ретард. Както и вие виждате. Абе, какво е тази работа, е? Бате, как ще изтруши краката по най-нелепия начин? Ще скочи на 1 метър и си ги разбие краката. Баси глупавото. Пълна идиотщина. Ела назад, бе, умник. Не мога просто. Пробвам за последен път, дами и господа. Съжалявам, ако не успея да мина нивото. Просто... И това ще бъде всичко от Happy Wheels. Надявам се да ви е харесало. Отново се извинявам, че съм толкова слаб на тази игра. Ще се старая да стана по-добър. И чао!